Първите спомени са може би най-хубавите, защото ме свързват с един от първите спектакли, в които съм участвал. Това беше Силвио в операта Палячо. Това беше роля, която ми даваше възможност да покажа своя глас. Освен това, тя ми се отрази добре и на Тюрела, тъй като в тези дуети и тези реплики, които изпълнявах аз с моята любима Неда, създаде такова представление, такива спектакли, че аз беше щастлив, че публиката ме прие. А това беше роля, която беше една от първите, така като показваха моите възможности. А останалите участници, Неда играеше съпругата на Никола Николов, нашия голям тенор, Лиляна Василева, която показваше прекрасно отношение към мене като млад. Тя ми беше много добра партньорка и се получи един много хубав дует с нея. Диригент на Палячо тогава беше Руслан Райчев. То беше наистина с него много интересно. Той се грижеше много за всички артисти и за всички роли и се получаваше един разкошен ансамбъл. Петър Райчев, той беше голям режисьор, но най-много го помня аз него в Силовски бръснар, когато ми постави ролята на моя главен герой. Той беше режисьор, който доста често е поставил Силовски бръснар, има голям опит. И това, което постави като рисунък на моята роля, беше толкова запаметен от мене, че аз в три постановки не съм го сменял. И винаги бях прият много добре от публиката в тая роля. Първите години на Варненско лято, това беше един период, в който ние като стъпвахме на тази сцена, то беше един трепет, едно вълнение. Един от първите спектакли на Варненско лято, това беше Силовски бръснар. Както на времето, 26-та година, когато е имало варненски тържества и се е пял Силовски бръснар с Христо Брумбаров, дори и някои други такива певци. И аз имах удоволствието да давам на публиката това, което те харесваха в тази опера. Моя Фигаро беше винаги добре прият. Преди това бях в Силистринския театър като драматичен асистент. Там в няколко пиеси играх няколко роли и в една от тези роли пропева в една оперета. Там бяха първите ми най-красиви моменти, когато аз станах любимец на силистринската публика. След това отидах малко военна служба 7 месеца и като се върнах, кмета ми вика: абе Мишо, иди във Варна. Там, казва, вече са твоите колеги Сашо Филипов и неговата съпруга пианистка. Иди там и се яви при Петър Райчев. И действително аз го послушах и отидах там. Явих се, Петър Райчев ме прослуша, след това и Руслан Райчев ме чу. И така почнах аз първите уроци. И първите думи, които пропях в операта, бяха: готово е всичко в травята. Знаеш, аз на графа верен съм, другар. Защо ви трябва графа? Наверно, за някаква шига. Знати! За да ми заложите след той, че съм ви казал.
Обиждаш съвсем за друго ми трябва той сега. И бързо ли е? Аз трябва да говоря с него, преди да се разсъмне. И още 10 ти ще бъдеш отговорен, в случай че попречиш. Много добри отзиви съм слушал за спектакълът на Емил Главанаков «Балс маски». «Балс маски», разбира се. «Балс маски», тъй като на този фестивал аз успях да пея тази ария на централно място. Във Варшава. Да, във Варшава, да. Арията на Ренато. И след това, като се върнах, той много държеше аз да пея в тази опера. И направихме така, че един път на едно прослушване с оркестъра, като изпях арията, удоволствието ми беше голямо, когато ме ръкопляскаха и ми чукаха оркестрантите. Тази опера я записахме, дойде специален състав от София и се получи един разкошен запис. Освен това, в тази опера пееше Тодор Костов, много хубаво пееше Лиляна Анастасова и още наши други колеги. Ах, уви, умирам, простете!